Уважаеми зрители, здравейте! Останаха броени часове до 4 април, деня в който България тръгва, дай Боже, по един нов различен път на развитие. Имам честа да представя генерал Димитър Шевиков, който е четвърти в листата на патриотична коалиция Воля на ФСБ за 17-ти многомандатен избирателен район Пловдив област. Генерал Шевиков, добре дошъл в цената на мълчанието. Вие, между другото, предполагам, сега се чувствате в свои води. Така, бяхте ми гост два пъти. Едни предания, които имаха много широк отзвук в интернет. Добър ден, господин Апостолов. Добър ден и на вашата многохилядна аудитория. На всички онези съграждани, които имат честта, удоволствието и възможността да гледат вашата телевизия, която съм убеден, че от ден на ден трупа се по-голяма популярност. Естествено, че сред приятели, познати и в студията, без значение дали сме в централна медия или регионална, каквато сте вие, аз винаги се чувствам спокойно, като в свои води. Благодаря ви. Сега, генерал Шевиков, бързам така с въпросите, защото една от големите гордости на българската история е така имена на генерали. За разлика от българските политици, вие най-добре го знаете, това, което сме извоювали на международните полета, което ни е струвало хиляди жертви на млади хора, останали незнайни, с пролятата си кръв, разбира се, обикновено е пропилявано с лека ръка от политиците. Вие като български генерал, наистина чувствате ли, че вървите по един отъпкан път на победи от ваши предшественици, или вашия път е нов и по-различен? Значи, аз в своя съзнателен и професионален живот и път, кариера, винаги съм се борил с предизвикателствата, не само аз, а с моите колеги, с които съм имал честта да служим заедно и в Пловдив, в София, в Карлово. Когато има доверие, когато имаме воля за изпълнение на задачите, посрещане на предизвикателствата, винаги сме завършвали с успех. Та, позволете ми в тази връзка да си позволя да цитирам един велик китайски философ, военачалник, мъдрец, написал доста трактати, един от които е Изкуството на войната, Сун Цзъ, учителят, който казва, че практическото изкуство на войната винаги е по-добре и ни учи, когато всеки един военачалник се стреми да овладее вражеската територия цяла и непокътната. Нищо добро не води до това тя да бъде опустошена и разрушена. И в този ред на мисли също е много по-добре противниковата армия да бъде пленена цяла, отколкото унищожена. И в тази връзка аз взех своето осъзнато решение преди повече от месец, приех предизвикателството, поканата на господин Веселин Марешки и се включих като гражданска квота в патриотична коалиция Воля на ФСБ и за първи път участвам в парламентарните избори в случая за 45-я български парламент. Смятам, че със своите знания, които съм придобил и в България и оттатък океана, като геополитика, стратег, цял живот занимавал се и ръководил хора, със самочувствие мога да твърда, че имам своите знания, своята компетенция, своите способности, но това не е най-важното. По-важното е, че наблюдавайки и следейки в детайли настояща предизборна кампания, която е нетипична не само от това, че сме в условията на върлуваща пандемия COVID-19, а и това, че последната година, почти половин година и малко повече, страната беше обхваната многохилядни протести, които в една степен успяха да постигнат своите цели. Позволявам се да дам пример за една такава цел, е, че накараха българският политически елит, без значение дали управляващ или в опозиция, но вътре в българския парламент, да се обърне с лице към хората, към негово величество българският избирател и наистина да си влезе в ролята на негов слуга, защото суверена е българският народ. И тази кампания, която протича в медиите,
и чрез вашата медия включително и в социалните мрежи се наблюдава една изключила ожесточеност, една вулгарност, продължава в голямата си част политическите субекти, кандидати за народната любов и доверие, да продължават да използват езика на омразата. Патриотична коалиция Воля, НФСБ, аз съм член на нея, естествено, но тя е единствената, която е добронамерена, която изпраща позитивни послания към избирателя, целите и обещанията, които дава пред народа, са първо ясни, точни, конкретни, реалистични и практични. Добре, ние тук не говорим с помпозни думи, не говорим с някакви визии за България, не говорим за някакво визионерство, имам предвид следващи 10, 20, 30 години. И всяка една политическа формация, която е създадена или коалиция такава, има своята партийна програма, която би следвала да е следва неотстъпно и неотклонно. Само когато е в период на предизборна кампания, леко да си настройват нещата. И господин Маришки, и господин Валери Симеонов са политици, които не са спуснати парощисти и влезли в политиката, за да си облагодетелстват. Първо, това са хора на бизнес. Хора, които са започнали в своите родни места, Бургас, Варна, от нищото. Създали първата си фирма, съзнанията, с труда си, с уменията си, с лидерството, което имат, разширяват своя бизнес. И към днешна дата Маришки, примерно, дава хляб, да използвам този народен израз, на над 4000 семейства в България. Господин Симеонов дава хляб и работа на над 1000 семейства. Значи това са хора, които са доказали. И те са влезли в политиката, за да дадат предадена стойност. Те не са в политиката, както голяма част от другите, да плуват, използваме ние в народния говор, както митничар плува с обратен захват. Ето това са хора. И това е една от причините, която наклони везната да взема своето решение и да се включа в тази коалиция, като тъй наречената гражданска квота, и да успея да допринеса за успеха, който ще отбележим само след няколко дни. Веднага тук отварям една скоба, да избърза, може би ще ми зададете и този въпрос. Да, когато обявих официално в една друга медия, че аз ще участвам в тези парламентарни избори, повтарям за първи път, като кандидат на народен депутат, заявих, че бях активен участник в протести от миналата година. Но не организатор, а участник. Когато бях канен, се изказвах от трибуната на площада и смятам, че и към днешна дата има много какво да се каже и да се взиска от управляващите, но и от опозицията. И ще ви кажа защо. Бях оплюван, охуван, че съм предал, че съм се продал и така нататък. Първо, аз към никого не съм поемал ангажимент. Аз знам кой съм аз, за какво съм участвал в протести и какви цели преследвам аз в своя живот. Това е едно. Но фрапиращо е следното. Тези извън парламентарни партии, които, чието лидери присъстваха на площада, те имат абсолютна нетърпимост един към друг. Аз съм жив свидетел. На площад Независимост единия отиваш в един ъгъл, те дори от куртуазия, ако щете да заблудат участниците в протеста, можеха една изкуствена усмивка да се позорят. А те си отбягаха само като си, им се засичаха погледите и те бягаха на различни посоки. Ето тези хора предадоха духът и идеята на протеста. Те си възползваха, те дори използват в тяхната регистрация пред ЦИК. Един от лозунгите, който беше използван по време на протеста. Друга една коалиция, партийна коалиция, пък използва граждани от протеста. Ми чакайте, аз голяма част от тези хора не ги видях в продължение на 100-200 дни да бъдат на протест. Да, други бягаха по ъгъл и се криеха. Ето, и може би тези, които и към днешна дата все още ходят една малка част да протестират,
Обърнете се към тях, защото тези хора, те са събрани от кола и въже, те чисто механично събрани, но вълните на отблъскване се усещат сред тях. Те ще изманипулират. Те, един от тях ходеше вискомерно на площада. Хората, обикновените хора, искаха спонтанно така да застанат до него, да си снимат, да си остигнат. Давайте си имена, генерал Шивков. Не, не, защо да ги дам си имена? Аз го знам от вас, че сте помолили заедно с господин Хаджигенов там и хора от протеста, Майя Манолова да напусне протеста, която носи негативи. Те са обаче сега в една листа. Господин Апостолов, аз, което направих три пъти по време на тези протести, лично се обърнах с послание, защото ги познавам персонално тези стари, както казва господин Марешки, политици, а не новоизлюпени такива, ги призовах да седнат, да се съберат, да изчистят тези лични несъвместимости, нетърпимости, недоразумения, както и искаме да ги наричам. И след като се изживят в ролята, че са лидерите, новите съвременните лидери на българския народ, да покажат, те това не го направиха. И затова се обръщам чрез вашето предаване към българските избиратели, в частност избирателите от Пловдив област, в който аз съм кандидат, първо да отидат масово да гласуват, да не се страхуват от COVID-19. Както ходят ежедневно в магазина да си напазаруват всичко необходимо от първа ръка, така и да отидат да гласуват. Ето вижте едно практично и напълно изпълнимо предложение, което пак правим нашата коалиция. Държавата да осигури 4 милиона и половина, защото даже избирателната активност очаква да бъде под 3 милиона. Предпазни, индивидуални предпазни маски и ръкавици за всеки един избирател. Тоест, отивайки в секционната комисия, избирателят да си сложи маска, да му бъде дадена, да му съдаря ръкавици, да влезе вътре, да зачеркне номер 24 в интегралната бюлетина и 104 с преференция и да гласува спокойно, уверено, осъзнато за успеха на България. Ако държавата ето, това е, ето това е един малък, но съществен пример. Ние не говорим. Една партия, коалиция казва, те копират от нас за обещанията, които ние даваме, които ще ги изпълним, безплатни лекарства за децата, но деца до навършване на пълнолетие, 18 години, защото една друга коалиция казва до 14 години. Това е разликата. Защо до 14 години? Децата по българската конституция и съгласно закона за детето е 18 години, след 18, на 18 години навършва пълнолетие, след не става независим, нали, млад граждани на страната ни. Безплатни лекарства за пенсионерите. Пенсионната възраст 65 години плюс нагоре. Ние предлагаме, защото ниските пенсии, аз както имам родител пенсионер, роднини, те получават сега вече минимална пенсия и около минималната и една трета минимум от пенсията отива за лекарства. Ето, това е социална политика, реално. Другото нещо, което предлагаме, виждаме, че в България има вериги от бензиностанции, които са направили картел, държат високи цени, защото следват и преследват огромни, бързи печалби. Ние предлагаме да сложи и да разбием този картел, този монопол. И господин Марешки казва, където бъдат изградени или държавни бензиностанции, защото вече беше създаден такъв холдинг, държавен холдинг, който да построи бензиностанции. Ако не, дори той е съгласен във всеки областен град, във всеки общински център да бъде построена бензиностанция и цената на горивото да не бъде над 2 лева. Няма си место в България, което да няма минимум една кола. И ежедневието му да не е свързано с пътуване. Тоест и оттам ще бъдат спестени пари. Другото нещо, което е, виждате, че джендър и идеологията, тези противоприродни процеси, неолиберални, анархолиберални за джендър и идеологията, набират все повече и повече скорост и все по-широка база на подкрепа и одобрение. Вижте, съвсем наскоро в Европейския парламент беше гласувана един документ, който се призовава и се обявява Европейския съюз зона свободна за една категория нещастни хора.
Нещастни хора. И за съжаление, и на цяла българска парламентарна група, представена в Европейския парламент, я подкрепи. А тук на територията на страната, те пък едва ли не като матросовци пред амбразурата, говорят обратно. Чакайте, вие не можете да контролирате вашите хора. Те гласуват. Ние сме против тази джендър идеологията, защото и Библията е казана, че се е появил мъж и жена, Адам и Ева. Брака е между мъж и жена. Бракът в Конституцията и в Семейния кодекс е посочено и записано. Бракът е между мъжът и жената. Няма раждаш родител едно и осеменител родител номер две. Това са такива непонятни теми и изобщо, че не трябва да стоят и да се поставят на масата за дискусия. Ние сме за традиционното българско семейство, от майка и баща, деца, баба, дядо, и ще държим тази традиция да се спазва. И добре, да подполагаме, в нашата програма е заложено, че за първо дете 2000 лева държавата да подпомага, за второ дете 5000 и за трето дете 10 000 лева, но на родители образовани, а не тези маргинални групи, аз ще ги нарека циганите, които създават в кавички семейства, правят деца, но за да се изхранват. А не, защото те още от зачеването, бих казал, тези деца стават са заложени да бъдат закононарушители, да не използвам други думи. Защото те са останени на произвол на съдбата. Ето ние срещу това ще се борим. Да бъдат интегрирани в българското общество чрез програми, чрез образование и грижа и създаване на условия да се трудят. Когато човек се труди, когато човек е образован, той тогава постига успехи във своя живот. Добре, генерал Шевиков, като едно лице на протеста в България, като такъв ще ви запомнят хората, вие казахте нещо много интересно в контекста в началото, когато говорихте за военните трофеи и за военните победи. Казахте така, трябва важно е да запазим града, който превземаме, и армията живи, държавата, а не да ги разшим и държават. В случая аз го перифразирам. Важно ли е българския парламент, да целостта му, институцията, в една република с парламентарно управление, да се превърне наистина в символ на уважение, храм на почет, законността. Храм на законността. Ето, ви сам достигнахте до метафората, която използвах, един от цитатите, който не е завещал Сън Цзу. Ето, за това е. Не е въпросът да бъдем на жълти павета и да крещим, да ги хвърляме, да псуваме и да рушим. Това са го правили варварите, вандалите. Преди много, много хилядолетия. Вече живеем в условия на демокрация. И ние трябва да възстановим авторитета на държавата ни. Защото благодарение на тези 500 години робство, в гените на българския народ е запомнено, заложено, че мразим държавата си. Защото в онези тъмни години държавата се олицетворява от султана, от Османската империя. Тя е била мащиха. А българина е давал мило и драго за отечеството, защото той олицетворява и възприема отечеството като дома, огнището, семейството, където се е родил, където е израснал, където се е трудил, където умира и бива погребан. И ние, съвременности, тези, които сме на средна възраст и вече са лутами 31 години, демокрация ли създаваме, изграждаме, диктатура ли, автокрация ли, както и да бъде наречено това наше състояние, ние е крайно време да се осъзнаем, че съдбата ни е в нашите две ръце. Всеки един от нас. Левски ни е завещал и е казал, целите сме изгорени от парени и не се научихме да духаме. Какво трябва повече? Просто аз го призовам, всеки един политик да се обърне, да отдели половина, един час, един ден или месец, колкото му е необходимо, да се запознае с заветите на апостола на свободата, да ги пригърне и да станат негова вътрешна убеденост, и тогава България ще тръгне напред. Но без образование, без здраве сме обречени. Сега, генерал Шевиков, един малко и личен въпрос. Ако аз ви го пожелавам най-искрено да станете народен представител и да участвате в следващия парламент, но въпросът ще го и допълна малко след това.
И ако пред вас е поставена дилемата да поемете Министерство на отбраната или да останете депутат, кое от двете бихте избрали като гражданска квота? Това, което ще реши патриотичната коалиция или вашето лично решение ще бъде националната сигурност и армията над всичко? И допълвам въпроса така. Може ли генерал Шевиков да изиграе ролята на този брод в реката, който дълго време се търси, който да стопли отношенията между президент и Народно събрание и парламент? Защото много хора очакват именно от вас да подадете така ръка, да сте човека, който ще иде в президентството и ще каже: генерал Радев, аз като генерал Шевиков ви подавам ръка, дайте да вървим по един и същи път. Сега, аз винаги съм работил и съм служил с хора, знаещи, моите интелигентни хора. От първия ден на службата до последния ден на службата. Винаги съм давал огромен кредит на доверие и съм получавал такъв кредит на доверие от своите колеги. Първо, аз не поставям, ако патриотична коалиция Воля на ФСБ и на по-късен етап, които се присъединиха и други партии, защото има и други партии, ще бъдат тази коалиция ще бъде представена в следващия 45-ти български парламент. Сега, аз го заявявам, ако получа подкрепата преференциално от избирателите на Пловдив област и бъда избран им в следващия парламент, моята сила, която аз съм убеден, че притежавам, би следвало да бъде в Министерство на отбраната. Защото там нещата и предизвикателствата са много по-големи. Там аз бих бил по-добър и полезен на всички мои колеги. Военнослужащи, цивилни служители от Министерство на отбраната и естествено там и към целокупна България. Аз в едно свое изявление, ако бъда номиниран и участвам в каквато и да е форма в Министерство на отбраната, ще си боря за, ще отстоявам и ще го постигнем на първо място достойно заплащане на труда на българския войник. Обхващам всички категории, не само войник. Осъвременявани, актуализирани и реални помощи, социални, за квартирни пари или пътни пари. Защото сега се дават уж някакви пари за квартири, защото това е съществен проблем, но в които са смешни, които в едно малко населено место може да скажа, че покриват голяма част от разхода за квартира, но в големите градове нищо. Пътните разходи. Знаете ли, дават на цената, той примерно днеска един колега дава 20-30 лева за пътни, държавата му дава 5 лева. И когато ще се дава, да се дава. Ако не, по-добре да не се дават, да не е подигравка. На следващото место. Сблъсквал съм се реално, защото аз съм човек от строя. Съм крачил с войниците, те са били до мен. Аз съм ги водил напред. С облеклото и снаряжението. Ние, да, има нужда от модернизация на българската армия. Имаме нужда от съвременни изтребители, от съвременни кораби, от съвременна бойна техника на пехотата. Имаме нужда. Но трябва да бъдат приоритизирани тези проекти, защото без войника, без сержанта, без офицера, без неговите знания и самочувствие, това ще бъде една техника струпана на летището, на пристанището, на кея или в хангара. А войника трябва да бъде опрятен с униформа, която синхронизира напълно с съвременните условия, климатични, релефни и така нататък. Снаряжението. Вие знаете ли, че екипировката, официално снаряжение на българския войник 21 век, 2021 година, е образец от балканските войни. Вие сте бил войник, нали? Да. Манерката, шанцовия инструмент, сухарната турба. А виждате по филмите и на съседни нам държави, техните военнослужащи. И българския народ е казал: подрехтите изпращам, посрещат, плакъват и изпращат. Как може да има български войник самочувствие, когато отивайки на съвместно обучение или и на мисия включно, и ние не сме достатъчно добре екипирани и оборудвани. Okay. Нямаме индивидуални средства за наблюдение, за радиосвръзка, за навигация и така нататък. Оттам бих тръгнал да се ремонтират тъй наречената инфраструктура или казарми с
многофункционални кабинети, оборудвани вътре с необходимата компютърна техника. Съвременни средства има за обучение, с много по-малко разходи и средства, които да сходят до полигона. Да се направят спортни зали и физическата подготовка, психологическата издръжливост да бъдат издигнати в култ. Защото виждате, навсякъде военнослужащият е здрав, с отлична физическа подготовка, психически устойчив и уравновесен. Ето такива хора ние им е нужда. Ето това ще бъдат моите приоритети. Господин генерал, ако всичко това се случи... Но те са изпълними, господин Апостол. Ще имаме една нова България, една нова държава, в която трябва да живеем. На всеки един, който мисли по този начин и който се стреми да постига тези малки, да прави малки стъпки, върха се изкачва последователно, стъпка по стъпка. Започва се от ниското и се стига горе до върха. Добре. Ако всички мислим и разсъждаваме и действаме по този начин, нещата се случат, а не да бъдем на контра и да се противопоставяме. Защото една партия, която претендира и казва, ние сме единствената опозиционна партия, и следващия момент търси начин сега във вира да търси подкрепа, бъдещата подкрепа в новия парламент, но не със една част от нея или да говори разни партии, джуджетели или пути за извън парламентар, са наточили зъбки и се стремат да влязат в българския парламент. Вижте ли какъв език използват тези хора. Или пък една друга партия, която пък изява и цяло патриотичната идея, че тя е единствената носител на патриотизма и родолюбието. Всяка една партия, що ми е създадена България, може да има основание да претендира, че българска отговорна, патриотична и тем подобни партии. Но представител на тази партия, защото лидера, водач на нашата коалиция в 17-ти мир го заяви съвсем официално. Втория в листа на тази партия се е поръчал, се постарал, поръчал и платил да бъде сложен един винил на автомагистрала Тракия и да обижда и да скверне лидерите на патриотичната коалиция. Ето, вижте ли, до какви мерзки, ниски неща става въпрос. Сега да се връщам назад, че техни хора, поставени тук и в Пловдив град и Пловдив област, бяха арестувани, за съжаление, нали, по преценка на прокуратурата за законно нарушение. Добре, не, аз поне сме към края, много ми се искаше, понеже и вие сте от такъв род, който е, не, по-бързо, както казва, ял по парата на някои български политици, какво ще им кажете на господин Борисов и на господин Каракачанов в следващия парламент по въпроса с Македония? Първо, те трябва не да забравят, както се казва, като приключи изборния процес и да ги налегне една много сериозна болест, болестта на арогантността и надменността, а да не забравят кой ги е пратил в българския парламент и защо са, примерно, до сега Борисов и Каракачанов премиер и вице-премиер, и да бъдат винаги с лице към хората, да не слушат близкото си обкръжение. Да отиде, аз ако бях на господин Борисов, до сега много пъти щях да бъда сред протестиращи, а не да бягам, защото те му дават съвет да бяга дори да не присъства в София. Защо не излязам? Ще отида при протестиращи, ще застана с лицето си, с името си и ще искам да проведем разговор, да видим къде е причината. И заедно да търсим и да ги махаме. Така че, относно въпрос с Македония, нашата романтична част от историята, най-романтичната част, един български президент от съвремето го беше господин казал. Господин Петър Стоянов го казал. Да. Първо трябва да бъдем твърди и непоклатими в отстояването на националния държавен интерес. Не може по-малкия или малцинството да налага волята си над мнозинството или над по-големият брат. Нещата, защото прекаленото много отстъпки, които сме правили към тези наши братя, да не кажа сънародници, защото аз ги чувствам като такива, те помислих, че им е позволено абсолютно всичко. Предателство е започнало още преди 70 и няколко години за нещастие. Още 45-46 година. Нали, да не се връщаме, нямаме време да кой е предал тези наши събрати и сънародници на територията на днешна Република Северна Македония. Позволете ми все пак да се обърна, една минута да използвам възможността. Скъпи съграждани, съселяни от област Пловдив, естествено и сънародници от цяла България и тези, които сте принудени да си трудите, да си образовате в чужбината. Бъдете активни,
проактивни, не се страхувайте. Да, страхът е човешко чувство за вашето здраве, за вашия живот. Бъдете хиперактивни на 4 април след няколко дни. Отидете до избирателните секции, гласувайте по убеденост, по вътрешно осъзнаване, информирайте се, защото във всяка една кандидат листа има стойностни хора, които заслужават вашето доверие. Но тъй като аз съм представител на една патриотична коалиция Воля НФСБ и съм кандидат за депутат в 17-ти многомандателен район област Пловдив, ви призовавам, гласувайте с номер 24 в интегралната бюлетина и подкрепете лично моята скромна личност, аз никога няма да ви предам, с номер 104 в преференциите. За да я бъде България, за да имаме образовано население, за да сме здрави и за да живеем достойно своя живот. Гласувайте още веднъж с номер 24 в интегралната бюлетина и преференция 104, която да дадете подкрепа си лично към мен. Добре, господин генерал, желая ви успех и здраве най-вече. Благодаря.